Скъпа, какви 100 лева, ма? Ти ни струваш повече от 80, ма. Ой, затвор. Майко, къвто? Стоя място, не мърде! Тази много ме игри. То сега спря ли, ма? Нема ли спря? Добър вечер, сержант Апостолов. Тук на алкохол мирише, момче. Ко правим? Мирише ме, аз пих малко, ама не пих. Ко значи той, бе? Съседи... Те ли? На интересен ми се правиш. Слизай от колата. Хубаво е, ай, слизаме, хубаво е. Ко правиш, бе? Не от нея врата. Да. То тук е имало и друга е. Ние видяхме. Мале, виж се, бе, двам стоиш на ръцете си, краката на тила. Старши, няма да стане тук нещо. Какво каза? Мразя да повтарям, старши. Ей, сега ще се доляш. Майко, то ще въртя. Само такива хора те сдържал. И повече не съм те видял. Ти какво правиш в колата, бе? Шефа на курорта. Да. Абе, какъв курорт излизай, бе? Няма оборот. Аз бързо отива в Дубай. Ай, какъв Дубай ще дам, бе? Прогледни грешнико. Тук няма никой. Да. Привиждаме се. Застани пред колата и ме чакай. Добре. Този ще се отиде. Този закон ме накара да чакам тук, е. Фарович, що светнаха? То що е за насаме? Още една душа напусна нашия свят.